вечер на всички. Я пляска, напляскам аз. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да дойда, да открия вечерта, да прережа лентата. Днеска съм пререзал 15 ленти, една път на път. Просто жената имаше нужда. Снимайте, господин. Много обичам да ме снимат. Като отворя някой вестник, им чуш, отварям семейен албум. Навсякъде мои снимки. Ако няма снимки във вестника, значи това е държавен вестник. Така, ще говоря за себе си. Родил съм се от само себе си. Единственият, който плака на моето раждане, беше доктора. Затова никога не искате да видите Бойко Борисов подопет. Здравейте, искате да ме видите. Аз да съм много загледан, госпожо. Така, няма да ви говоря за политика, ще ви кажа една история. Оня ден минавам, госпожо, пред Министерски съвет и гледам една баба продава букет. И аз, уважаеми дами и господа, в продължение на един месец отивам, оставам 5 лева на бабата и не взимам букет. Отивам, оставам 5 лева на бабата и не взимам букет. Оня ден отивам, оставих 5 лева на бабата и тя тръгна след мене. Викам, госпожо, вие сигурно искате да разберете защо в продължение на един месец аз ви оставам 5 лева и не взимам букет. А тя ви каза, не, господин Борисов, искам да ви кажа, че от днес букети са по 10 лева. Това е наглост. Кой това нещо? Благодаря ви за аплодисментите. Обявявам вечерта за открита. Да сте живи и здрави всички млади хора. Благодаря ви за аплодисментите. Другия път ще кажа на Митко да отреже това дърво тук.